Здравейте, днес ще покажа новите неща на Storyline. И искам да ви кажа едно отделно нещо, че ако искате, можете да ме последвате в Musical.ly или Instagram. В Instagram, всъщност в Musical.ly, помня как става, заедно с Лято, Доротея, Елизабет и после има А, след Елизабет, после има А и 3 Ита. Така се казвам аз в Musical. Ако искате да ме последвате в Instagram, казвам се Доротея с малка буква, черта 1. Да, така, нека преминем към клипа. Казвам ви всичко, не съм така. Така, това е... Току-що ми купиха това списание, зад кулисите се казва. Исках просто не се фукам, просто исках да ви покажа дали си струва или дали не си струва. Така, то е голямо, не колкото очакват тези, които го нямат, и вижте, доста си е голямо. Струва 4,99, да кажем, че струва 5. Казва се зад кулисите и майка ми поне каза, че е първи брой. Аз не знам дали е първа част или първи брой, но май ще излизат още това. Тук е Карол, тук е Амбър и Матео, Симон, Симон и Луна, Луна и Симон. Така, нека да почнем с първата страница. Тук пише всичко за Луна, Карол и Матео. Тя също е на ремонт. Тук има Карол, Севилия е Луна. Така, тук е... Бървам, сега ще го прочита. Луна е мечтателка също като мен. Знам, че мечтите се постигат чрез работа и решителност. Ето ги Карол изображена. Това не е плаката, просто страница. Тук има. Тук не мога да ви го чета, защото нямам време. Толкова много. Тук е Нина. Тя се казва Каролина Копелиов. И нямам пак време да чета. Прочетвам на Карол. Тук пише Матео с много черни букви. Няма как да се види. Тук са лепенките. Ето е Карол. Първата лепенка. Втората. Не, на Луна или Карола. Дали как не ги различавам, не знам. Луна, Матео. Луна и Матео. Да. Тук има един плакат. Ето го първия. Втория е по-хубав, само че той е малко... Аз съм чувала, че е по-хубав. Той е малко... Трябва да се отвори. Аз не мога да го отворя да ви го кажа, защото... Така. Има тази лепенка. Тази лепенка, тази лепенка, тази лепенка и тази лепенка. И сега това бяха лепенките, а това е Роджеро, Матео и Луна, Роджеро и Карол. Пак Матео и Луна, Роджеро и Карол. Луна, която лично ми казвам, че тази снимка много не ми харесва, но тук пише време за кънки и готови за предизвикателство. Много ми е интересно да го прочета. И на последната страница е така. Така, нека преминем към следващото. Да ви покажа как е отзад. Така. Да. Сега да ви покажа следващото нещо. Това е за бюро. За да си напишете домашните. Може тук да си поставите тетрадката. А отзад е черно-бяло, но друга картинка. Сега да преминем към следващото нещо. То е последното, което е тази мека... Не е последното, всъщност. Имах и шапка, но трябва да... Да, ето е. Ето и моята възглавничка. Тя не е изкуствена, прилична такава. Ето я тук, не Симон, отзад е същото. Няма по-разлика. И да, тя е доста мекичка. Аз я използвам, да кажем. Долу в описанието ще има линк, откъде ми е всичко това. Така. И
последното нещо е моята шапка на Стойлуна. Ето я. Тук пише Стойлуна. Ето е изобразен Стойлуна. Тук пише... Според мен пише... Не знам. Не съм добре в испански. Отвътре е така. Само казвам. И да, това бяха моите нови неща на Стойлуна. Исках да направя клип за всичките ми неща на Стойлуна, но те са толкова много... Ако искате да ви кажа бройката, те са 50. Не се фукам, просто исках да ви покажа дали искате да си ги купите или да не. И добре, чао!